Здравейте на всички, аз съм Калел и днес ще ви покажа как да си свалите игра да си свалите на PlayStation 3 игра, която да ви се запамети на хард диска в самия PlayStation, защото при включването си седи на флашката и като я махнете няма да имате на PlayStation. Така, първо ще ви трябва uTorrent, ще ви трябва интернет и ще ви трябва Замунда, която не е някакъв сайт, в който се плаща. Сваляте играта, трябва ви uTorrent, както казах. Аз съм свалил една Fight Night Champion, която е 5,15 гигабайта. Трябва ви хубава флашка, която да има хубава памет и се показва такава папка. След това трябва да намерите файл, който завършва на RAR. След това цъкате десен бутон, резархивирате в текуща папка и този файл ще ви излезне, който задължително трябва да пише BUS и това е ID номер. Понякога излиза и името на играта, обаче както виждате на тази игра не е излезнал. И тук тези файлове не трябва да ги копирате направо, целият ID номер трябва да го копирате, отивате в флашката си, не го гледайте това. И трябва да имате папка Games, в която тук слагате папката с Paste. Аз в момента я свалям и е доста бавничко, сигурно от 15 минути вече я свалям на флашката си. Какво още трябва да ви кажа? Понякога, примерно на Minecraft, не знам защо, която е 100, аз по 100 мегабайта, този файл не знам как се изтегля. Ето, чакайте, аз съм го свалил направо. Ето това, не знам как да го кача. Просто, дори може да се разархивира, може да се архивира, което ви прави папката на RAR, което е много тъпо. И както виждате, последните качвания са от отдавна, в смисъл миналата година. Така че има много сайтове, в които може да си ги сваляте и лесно да си играете. Така, след като сте инсталирали папката, играта на флашката си, трябва да го сложите в USB порта на своя PlayStation 3. За четворка няма да стане. И за да ви тръгне играта, разбира се, трябва да ви е хакнат. Да не се чуете, ако не ви е хакнат. Между другото, още нещо да кажа, ако нямате хубава флашка и нямате възможност да си купите с 32 гигабайтова, която е... помолете то, който ви хаква PlayStation-а, може би ще се съгласи, защото те, доколкото знам, имат флашки и то хубави. Така, да се върнем на темата. Взимате флашката си и я слагате в USB порта на PlayStation. След това ви трябва да го включите, разбира се. Да влезнете в хака, който е Multiman, и като влезнете ще ви се покаже самата иконка на играта. Трябва да цъкнете триъгълник и след това да намерите копи. И ще ви излезне да цъкнете Хикс. Цъкате Хикс и чакате играта, което пак не е толкова бързо, 15-20 минути. И така, махате си флашката, триете играта и така продължавате с всички игри. Така, мисля, че това ще бъде всичко за епизода. Аз ще обработа да бъде по-ясно, така че няма друго какво да кажа. Надявам се да съм ви бил полезен и чао!